Както знаете, днес ще играем играта Marvel Avengers Academy. Да, той играе на PlayStation ми, Call of Duty Ghost. И сега играта е малко скучна, защото там няма бой. Просто си правиш нещо като паркче и колекционираш героите. Първоначално, като млади, като ги купиш, изглеждат много странно. Да, също така аз направих един мод от UpTweets в един сайт на име MSI8 и чрез него почти всички игри имат някакъв мод. Тук всичко е безплатно. Обаче да превърташ време не можеш. Точно това е тъпото. Има битки, обаче те сами се бият. Точно това е скучното. Има някакви арени. Ако обичате да строите примерно нещо, то това е играта за вас. Но аз знам, че повече хора, които познавам, обичат игрите с бой, насилие. Добре. Тук имам всякакви колекции. И сега имам повече жени, ужасно много герои жени, защото те сега е такъв челендж с жени, затова имам само жени, иначе може да имам някакви яки герои. Не, че те не са, ама... Добре. Ето този тук копае. Имам си летяща кола. И вълк. Това тук дава пари. Ето. Съм богат. Добре. Сега ще ви покажа как се биеш с... Пример. С ето тези. Дето ти нападат парка. Обаче нищо не правят, защото са някакви слабаци. Изобщо не знам, защото дори се опитват. Сега трябва да намеря някой, който може да се бие срещу тях. Ето го Dark Devil като млад. Вижте колко е странен. Ето и She-Hulk. Тя не е толкова странна. И... сега ми дава някаква мисия. Обаче... е късно. Ето Локи. Костюмирал съм го като Тор. Да, имам и Тор като жена. Обаче от друго измерение. Не е тази Джейн Фостер, а друго. Добре, сега къде се изгуби тази She-Hulk? Ще намеря. Hulk. Ето я. Аз не съм я влезла. Ето. Frost the Giant. Сега ще гледаме как ми набива Frost the Giants. Гледайте. Колко силна жена. Сигурно искате и в мъсти. Да ви помага за всичко, вие нищо да направите. Гледай. Каква силна жена. Тя се бори с някакви гиганти тролове. Тя е готова. Явно не се нуждае повече. Аз ще ви покажа откъде купувам костюмите и нещата, всичко. Ето я черната вдовица. Имам я с някаква буза просто. Имам я Хелуин като някакъв прилеп. Имам я под прикритие. Имам я като Спайдермен. Имам я като Айронмен и като от Русия под прикритие. Имам при Локи. Ето този. Да, този дето като те сините дето ги бихме тролове. И като Тор. Имаме чаровни. Да, имам жената Хълк, нали? До сега се би срещу тролове. Имам и чаровницата. Тя има като вещица и като принцеса.
Имам и Wasp, имам я като агент, имам я като космонавт, имам я като репортер, имам я като пират, имам я като моден дизайнер, имам я и от плаша. Да, и ето го и Falcon, той го има като пингвин. Много смешно. Имам Iron Man Blacksmith, имам го бизнесмен, имам го и супер Iron Man. Имаме госпожица Марвел, като червената шапчица. Пепър Потс, тя е на Марс левел и с арктическия костюм на Iron Man. Да, имам и Spider-Woman, като там агент и тя. Имам тази от Хидра. Имам и една вещица такава. Тя е много странна. Много. Сигурно сте срещали в Marvel Future Fight. Да, ако сте играли, но тя е тъпичка. Не може толкова неща. Някаква вещица странна. Другите герои могат ужасно много. Имам една от Хидра, която трябва да изтигна левела явно. Тя не знам точно каква, обаче пише, че такава мадам Хидра. Не ми изглежда като някаква сериозна, която познавате. Аз я знам от филма Капитан Америка, първия филм за Капитан Америка, дето се бие срещу Ред Скъл. Тя е от Хидра. И доста интересна играта като цяло. Ако обичате да строите неща, ви я препоръчвам. И аз препоръчвам кой ще вкъсвам. Да. Никой нещо време да играе. Също освен Имам космическо пони, което ще язня. Имам арената. Имам леден замък. Имам и робомечка за декорация. Имам и шината на Дядо Коледа. Може да изпратя, примерно, да се дават подаръци. Тор и Ши-Хълк. Предпочитам Тор. И тя ми донася някакви подаръци. Не за много, и само пари и украса. Това беше всичко от мен. Ако обичате да строите и да правите... Ако обичате бъбрите. Ако обичате да строите паркове и да събирате герои от Marvel, за вас играта е Marvel Avenger Academy. Това беше всичко.